Пажи едната година, всякакви, но правихме нещо. Сега, възможности ни в момента не са за правене на големи регати. Ние това го знаем. Ще дойде време, когато се стабилизират нещата. Следващия въпрос е свързан между другото с това. Как мислите, че ветроходството в България отново би могло да премине през така наречените златни години? Сега да ви кажа, аз съм скромен в моите мечти. Аз ще бъда благодарен, ако не достигнем старото ниво, то няма как да стане, но ако поддържаме едно равно темпо, ако наистина сме домакини и организатори, се утвърдиме, започвайки от детското ветроходство, преминавайки, защото аз дълбоко вярвам, че след още едно десетилетие тези, които са тук, ще имат възможността да закупят и те някакви яхти състезателни, за да може клуба да се представя и да се знае с гордост, да каже, този човек участва от тях клуб. Георги Рилев, Порт Варна, нали? Това, на това ще бъдат воля. На златните години няма как да се достигнат, защото няма много средства са хвърлят. Няма откъде да от тези средства. Конкурентно способни ли са старите яхти като Шелер по сегашните регати? Какви класове участват? Не, откровено ще ви кажа не. Тези класове са доста поустаряли. Сега вече има нови класове, виждате в Европа, особено и тези мелджис и най-различни яхти. Сега ветроходството, специално офшорното, то има и много средства, има и много корпоративни такива изяви, земете, Volvo Ocean там и така нататък. България няма да стане столица на ветроходството, нека да бъдем наясно. Да сме благодарни, че Толшип не е избрал отново, че не са напренебрегнали. Нали? И щом поддържаме една регата по българското крайбрежие и се прави и още една-две, това е напълно достатъчно за нашите възможности и реално. А вече, че българи ще участват във всички тези регати, които са в Егейския регион. Регати има всеки ден в цялото Средиземноморие, от Италия до Гърция. И така ще бъдем доволни на това. Други въпроси има ли? Да, има доста въпроси. Да, аз пък ще се радвам да видя тук по яхти. Ние да видя по яхти ще се радвам. И тук още е хубаво. Се радвам се също. Следващия въпрос. Най-дългия ви преход с ветроходна лодка? Какво? Най-дългия ви преход с ветроходна лодка? От Варна до Соло. Но и от Варна до Сочи. Черно море. Как се запалихте по ветроходството? Ами като всички деца, то нямаше и телевизия в моето детство. И аз ви казах, че съм мина през тази организация за съдействие на отбраната, където организираха един курс за обучение на ветроходство на Ял-6. От този курс 7-8 момчета станахме екипажи, състезахме се в тези детски години на този вид лодки. Такива бяха възможности на Ял-6. Какво е хабелт? Кабелът. Това е една десета от милята. Ага. От морската миля. Това е разстоянието, нали? 185 метра. Една десета от милята. Но в практиката тук така се казва. На два кабелта е там, нали? На един кабел. По-голяма страст от морето, след като приключиш с мореплаването, има ли? По-голяма страст от морето, след като човек приключи с мореплаването, има ли? Е, при мене няма. За другите не знам сега. От колко години сте в клуба? Ами в клуба дойдох, казах ви, видя мажора, казах, ти какво стана, бе? Нали ми обеща, нали? 74-та година. И на бърза ръка се появих в курса, вече бях карал един курс при Асен Дремджиев и казвам, бе, батя Асен, сега съм го слушал тук на черна дъска, няма да, направо. И тогава бяха вече дошли яхтите. Първата ми яхта, на която съм бил разпределен като екипаж, беше яхта Ригел, капитан Янчо Цонев. Най-голямото плаване с нея беше Варна Одеса. Той беше един прекрасен ветроходец, прекрасен педагог. Аз имах късмет. Попадах се на хора, които бяха много добри педагози и много добри учители. Тук имаше един стар ветроходец, Никола Стаматов, те го знаят. Той човек беше толкова талантлив и такъв усет имаше за вятъра, че винаги съм се възхищавал. Даже се спомням, че той владееше най-различни техники. Траеха се такива едни шеговити състезания. Имаше база вече, като почнаха да процъфтяват, да са ведомствени яхтлубове. Автокомбината направиха и те барабар, шофьорите, барабар с моряците и те си направиха яхтлуб там на езерото. И на Тихина имаше академик клуб. И оттам обикновено с една яхта от различни клубове се пускаха в ранна пролет, когато са мъглите,
да отидат до отсечния бряг. Цялата хитрост беше в мъгла да плаваш със слаби ветрове, защото особено мъгла, тя не, значи, няма вятър, нали? И да излезеш от отсечния бряг, защото ти не виждаш, няма радари, няма такива работи. И се чудех винаги как Колчо го прави, че винаги той за първи. После разбрах, че той е пускал едно 20 метрово плаващо въже от Манила, лек, те са плуват отгоре. И гледа въжето винаги да е право. Значи той, като хвали курса, нали, защото никакви компаси, нищо. Така. И с това въже се е следял кармата и право винаги той за другите. Кой е излязал до Тепса, кой е излязал на фабрика Христо Ботев и така нататък. Имаше таланти и добри ветрокоси. Тук има име Иван Греков. Говоря за него като човек, говоря за като ветрокорец. Той имаше много силно.